Елате в Play Along Bar и нашите момичета ще се погрижат за вашето добро настроение, а за ергенското ви парти много изненади. Телефон за резервации 0885 77 3133. Play Along Bar Пловдив. Момичетата ви очакват. Искате професионално почистване с настроение? Супер Иво е вашето спасение. Не мога да сетя за едно приятелство, което да е нещо фрапиращо. Те всичките са фрапиращи. Всичките ми предателства и хората, които са ме предавали фрапиращо и грандиозно. Едно изкуствено щастие. А не мога да си го купя с пари. Аз съм имала много пари, имала съм чисто нови коли от магазина. Урок е било за тях, защото се останаха нещастни след мене и... Сигурност. Да, и все още са нещастни, но един мъж трябва да е достатъчно олегнал в главата си. Няма възрастова граница за това нещо. Здравейте, скъпи зрители! Аз съм Десислава Вескова и днес сте с предаването между редовете. Днес на гости ни е Неделина Цанева. Лина, днес ще си говорим за музикалните й проекти и трудно ли се работи в екип. Ще разберем още сега. Здравей, Лина! Много е приятно. Здравей също. Тук с тебе. Изключително съм поласкана от поканата. Първо искам да отбележа, че изглеждаш блестящо. Благодаря. Благодаря. Ти също? Много благодаря. Как си? Прекрасно. По-добре не съм била. Как определяш до този момент житейския си път в музикалната сфера, като продуцент и поп-фолк изпълнител? Той моят житейски път стана доста дълъг и така преодолях доста препятствия, докато намеря пътя си като музикален изпълнител, понеже аз се занимавам с музика от вече близо 4 години. Мога да кажа професионално от година и половина-две, така на по-високо ниво се занимавам с музика и започнах да продуцирам и млади изпълнители. Пътят е много труден. Пътят, специално моят път, беше много труден и понеже аз съм едно вироглаво така същество и искам всичко сама, не искам никой да ми подава ръка, не искам да е заради някого да се е случило нещо, примерно при мен, искам да си постигна нещата сама. Поради тази причина беше адски трудно да достигна до нивото, до което съм достигнала в момента, т.е. да се чувствам спокойна, зряла и вече готова така да връхлетя с цялата си сила и непоклатимост, защото много хора се мъчиха да ме разклащат и успявах, нали, за някакъв период от време. Не по-уверена, аз съм стъпила на земята достатъчно здраво и достатъчно добре знам къде се намирам в пространството. Винаги съм знаела. Просто, да, премеждията преминаха. Тежкото, трудното мина. Тази година усещам така доста продуктивна, доста изпълнена с, как да го кажа, една много красива енергия, готина, високо вибрационна. Много епитети имам. Мъж или жена се работи по-лесно? Като изпълнител? Като изпълнител, да. Когато имаш една концепция, която е изградена и тази концепция се следва, еднакво лесно се работи и с мъжете, и с жените. Да. И другото, което е много зависи от хората, които стоят срещу теб, защото съм имала опити, които не са се получавали, поради причината, че от отсрещната страна аз не съм получавала това, което съм очаквала и не сме имали еднакво виждане, сме вървяли в една посока. Те просто искали да взимат. Те са били едни консуматори, докато в момента съм направила вече, достигнала съм до този етап да сме всички да си даваме и да се подкрепяме, не само да бъде едно консуматорско изхабяващо нещо, което в един момент няма как да не пропадне, когато е само консуматорско. Да. И полза. Да, и полза. Да. Разбира се, полза. Полза е на първо място. Абсолютно. Има ли приятелства в музикалната среда?
Сега могат да твърдят, че има. Казвала съм, че няма в предни мои интервюта, поради причините, че съм била много в такъв период на, как да го кажа, сломена. Лично за себе си съм била сломена, не вярвах в себе си. Бяха успяли да ме докарат до това състояние, да си кажа, отказвам се. Няма да се получи, отказвам се, стига толкова. Толкова пари, толкова труд, толкова неоценени проекти, обиди, нон-стоп. И си бях стигнала този период, отказвам се. Тогава си мислех, че няма приятелство в поп-фолк жанра или като цяло в този жанр, защото той не е само поп-фолк, той е поп-музикалния жанр, така да кажа, понеже получих много такива удари от колеги, които са ми били, съм мислила, че са ми приятели. А всъщност съм имала колеги, които са били до мен и са ми били приятели, просто аз не съм ги търсила. И сега започнахме да се събираме, даже вчера бяхме с Цветина в Пловдив, вечеряхме и ние с нея сме от първото ми участие. От първото ми участие, когато аз имах първо участие, се падна така, че тя имаше участие в същото заведение. В Пловдив беше премиер клуб. Сега мисля, че не съществува вече толкова. Много се смяхме за това, че още от самото начало тя е била около мен, но всъщност аз не съм търсила нея за колаборации, например, просто с нея. И за такива неща търсила съм други хора, които са ме прецаквали и аз съм си мислила, че няма приятелство. Напротив, има просто... Сега започнах да събирам моите хора вече. Когато стъпих на земята твърдо и осъзнах коя съм и каква съм и какво мога. Елате в Play Along Bar и нашите момичета ще се погрижат за вашето добро настроение, а за ергенското ви парти много изненади. Телефон за резервации 0885 77 3133. Play Along Bar, Пловдив. Хората нямат търпение да чуят това, което сте направили. Убедена съм в това. Да, и аз съм убедена в това. Да. Различното винаги, се харесва. И ще се и хейти много, но това за мен е супер, защото ако няма хейт, аз почвам да си мисля, че нещо не е наред. Да, нещо не правиш както трябва. Да. Кое е ключовото, и разочароващото в тази среда? Но... Разочароващото за нас, неоценените изпълнители, защото не съм само аз. Тази моята група от хора, които споменах и още няколко човека, които сега тепърва се събираме и си коментираме, се ядосваме, защо не сме го направили по-рано. Малко или много да нададем глас за това, което се случва, защото се случва, случваше се, по-скоро вече няма да се случва така, както се е случвало до сега. Да се завземат заведенията буквално от една маса хора, които са си само те са си само техни, не допускат други хора там. И ние сме си мълчали през цялото време. Единственият, който така... Те са двама всъщност, Галин и Андрея, на които съм гледала такива някакви историта и интервюта, че са против това нещо, което се случва, но само те излязоха така пред хората да се изявят, че това, което се случва, не е окей. Защото аз смятам, че за всички има работа, за всички може да има хляб, за всички може да има, както се казва, участия, има супер много заведения, но аз тук казвам, ще кажа, не знам как да го нарека. То е съвкупност от много неща. Не искам да обиждам никой. Тук изобщо не говоря за конкретен човек или за конкретна организация. То просто стана нещо като масово събиране на хора, които са си само техни и не допускат други хора, като нас, по-младите да се изявят. Ето, Цветина има уникален талант. Тя е уникална певица. Проектите също са недооценени. Една голяма част от тях. Да, това нещо смятам, че ще се промени в някакъв момент, но просто трябва да започнем да говорим за това.
Да. И по-младите, нали, трябва да си помагат един с друг, а не Да. нали, да са един срещу друг. Смятам, че всички можем да си помагаме и да сме си полезни, а не да бъдат отритнати някакви хора, които се мъчат да... Буквално грозно звучи, но е така. Отритнати, няма да им позволяваме на тази масовка от нови изпълнители да се мъчат тук да влизат при нас, едва ли не, ние сме най-големите. Просто много грозно. Много ми е грозно на мене това нещо, защото все пак сме хора на първо място. И човек до човек опира. Ти може тази година да си на върха, ама другата година не се знае къде ще си. Да. Може да си долу. Може да ти се случи да опреш до мен, може да ти се случи да опре до теб този човек. Нали? Затова сме хора. Аз смятам, че като сме хора, трябва да сме една организация, да се подкрепяме. Особено в този бранш, ние сме много малко. Така е. Изглежда, че сме много, но сме много малко. И ако ние не сме сплотени, какво правиме? Ние сме разделени на някакви племена и на някакви враждуващи, т.е. не знам кой с кого враждува, аз не враждувам с никого, но забелязвам, нали, той с този се скарал, онзи с другия, третия с петията. Това не ми допада. Не ми допада и вече го заявявам, че наистина не ми допада и смятам да съм абсолютно открита. Да. Потискала съм се, не съм искала да го казвам и да го коментирам, но вече смятам, че... Излишно е. Да. Духовният ти баща, за който беше споменала в Пак ли... предишното ти видео. Пак ли да го спомена? Да. Какво за него? Кой е той? Би ли ни казала нещо повече? Росен Петров. Росен Петров, тартора на агитката на ЦСК. Той е познат на цяла България. Това е моят наистина духовен баща, който ми е помогнал адски много в живота за много неща, за всичко. И да ме изгради като характер, така сериозен характер, като неговия, добих покрай него, защото аз съм имала доста повече контакт с него, отколкото с моите родители, понеже моите родители живеят доста далеч от София и така мога да кажа, че съм била много по-близка през годините, когато пораствах с него, отколкото с тях, поради далечината, разстоянието. Другото, което е, те са по-консервативни хора. Те са хора, които не възприемаха много какво се случва около мен и в какви среди съм поела. Те не искаха да се развивам по този начин, искаха да живея във Франция, понеже сестра ми е във Франция. Френска национална банка работи. Но аз казвам, ами аз не съм като нея, нали? Да. Ще си поема по моя път, с което майка ми не беше съгласна изначално с това, но след това започна много да ме подкрепя, защото видя, че нещата се получават и вече, нали, тотално ме подкрепя, много се радва с всичките ми успехи, като смятам, че не са малко. Никак не са малко. Да. И има още какво, нали, да направиш, да дадеш на хората. Тепърва, да. Да. Аз няма да спирам. Си. То просто блика от мен. Аз трябва да го... Да. Трябва да го възпроизведа. Така и трябва. Много време съм го държала и съм си мълчала. Сега започвам да възпроизвеждам. Между другото, винаги така става с... нали, то е емоционално... Потискане. Да. И трябва да го изкараш, нали? Трябва да го покажеш. Трябва и голяма смелост. Да. Докато дойде тази смелост. Да, смели. Като тебе бих казала. Да. Да останеш тук в България. И да се бориш. И да се бориш. Да. Ти си избрала пътя, нали, по който искаш да вървиш ти самата, а не родителите ти. Не. Аз го избрах. Родителите ми коренно различни неща искаха. Мамчето ми, понеже е скорпионче и въобще не отстъпва. Не, това не. Викам, маме, остави ме, нека да си усета моето. Да. Нека да си усетя моето. Ще видиш, след години ще си говорим. И сега си говорим. Сега се гордея, нали, с това, което съм постигнала. Скоро получих и поздравителен адрес от кмета на нашата община за участието ми във фермата, за което изключителни благодарности. Много добре се почувствах, изключително се зарадвах, че съм отличена с този приз. Супер. Което е, да. Гордост. Че съм представила достойно. Кое е предателството, което, нали,
не можеш да простиш. Имало ли си такова? Всичко съм простила. Имала съм. Мислила съм си, че не мога да простя, защото съм била силно огорчена от предателства. То не е било едно. Аз не мога да се сетя за едно предателство. Не мога да се сетя за едно предателство, което да е нещо фрапиращо. Те всичките са фрапиращи. Всичките ми предателства и хората, които са ме предавали фрапиращо и грандиозно. Случаите са по-скоро за филм. Ако ги разкажа, хората няма да ми повярват най-вероятно какво ми се е случвало. И те не са за разказване. Наистина са много грозни случки. Свързани са с някои от тях са свързани дори с полиции, с намесване в някакви неща, които няма абсолютно нищо общо с тях. Отделно предателствата в музиката също са ми били много големи. Крали са ми песни, които съм плащала за безумни пари. В един момент се оказва, че някой друг е направил тази песен. Аз не съм имала документ да представя, че съм платила тази песен, тя отива в коша. Но взимали са ми безумни пари за снимане на видео, което примерно е струвало много по-малко. И това пък са най-малките неща. Нали? Да. Много предателства, много удари, много. Чак понякога се чудя как съм жива, как съм оживяла. Чудя се. Да, след всичко как си... Ами вече регенерирах до такава степен, че станах безсмъртна. Това трябва да те направи по-силна. Само да издам нещо съвсем малко за албума. Трап албума е с заглавен Безсмъртна. Много интересни песни има вътре, които няма да бъдат клипирани и няма да бъдат пуснати никъде, така че само който си купи албума ще може да се докосне до историята на живота ми. Там съм изпяла историята на живота ми, текстовете с всичките мои. С Памет заедно ги записвахме в тяхното студио. Даже има още една колаборация с него, която ще е вътре в албума, така че много интересно. Хората, който наистина иска да се докосне до това, ще си го купи този албум и ще го слуша. Да. Значи ето, направила си, нали... изповедта. Да, аз там излях изповедта от всичко това, което ми се случи. Да. Ти преди малко ме пита за най-голямото разочарование. Сега ми дойде, като ми каза Мисис България, аз го свързвам с това, че бях омъжена. Сега не съм. От 3 години вече. И може би това е било най-голямото разочарование в моя живот. Не точно развода, а развоя на събитията с въпросният човек. А защо се стигна до там? Реално? От успехите ти, които ти предстояха? Стигна се до там, защото аз позволих да се стигне до там и си мълчах твърде много дълго време. Истината е грозна. И предпочитам да не говоря за нея в детайли, защото е много грозна. Принципно съм я прикривала досега, но не искам и да я казвам. Ние си знаем двамата с него какво се случи. И не смятам, че трябва да намесвам хора от миналото ми. Той е продължил живота си. Аз също много отдавна нямам лоши чувства към този човек. Смятам, че и той, ако е бил наранен от мен, ми е простил, както и аз съм го простила. Много е грозна истината. Не искам да говоря за нея. Боли ме някакси. Едно старо тяло, което имах, ме боли. Спомените? Да. В новото ми тяло вече няма тази болка. Сега има друго тяло. Сега има чисто ново тяло. Да. Като новородено. Да. Абсолютно, да. Колко богат трябва да е един мъж, за да създаде стабилно семейство и да се грижи един вид за теб, нали? И след време, ако имате дете? Един мъж трябва да е богат в главата си и в съзнанието си. Трябва да е най-високо да измери тука и да действа повече за сивото вещество, а не за другото нещо, на другата част от тялото му, защото природата на мъжете е да мислят първосигнално, първо за секс
след това за всичко останало. Един мъж трябва да е достатъчно олегнал в главата си. Няма възрастова граница за това нещо. Независимо дали е на 20, на 30, на 40 или на 50. Той може да е на 50 и да не е олегнал, може да е на 20 и да е олегнал много повече. Много е важно да е отговорен. Най-важното за мен е отговорността. Не парите. Защото аз, примерно, вече парите си ги изкарвам, мога да кажа, почти на 100% сама. Естествено, че човека до мен ми помага, но това не е на първо място между нас. И той има финансови възможности. И е на 27 години. Работи, има финансови възможности от страхотно семейство, но той не ме издържа и аз не желая да го прави. Той ми помага. Това е важно за мен. Важно е да знам, че ми помага. И да знам, че има на кого да се опра, да ме попита как съм, след като се прибера изморена, добре ли съм, да ми помогне с каквото може в къщи. Това за мен е важното. Толкова трябва да е богат. Трябва да му е богата душата. Ако няма душа, колкото и пари да има, на мен не ми трябва този човек. Аз съм имала хора до мен много години. Съм била с човек, който е имал изключително огромни финансови възможности. И съм била фалшиво щастлива. Едно изкуствено щастие. А не мога да си го купя с пари. Аз съм имала много пари. Имала съм чисто нови коли от магазина, които са ми били поднасени така. Къщи, апартаменти, каквото се сетиш като принцеса. Можех да правя абсолютно каквото си пожелая. Но това не е моят живот. Той си мисли, че с пари може да те задоволи. Да, така си мислеше. Да. Така си мислеше, но всичко друго куцаше. И си мислеше, че само това е. И не един опит съм имала такъв. Смея да го кажа. Не един опит. Имала съм и други. То всеки човек е различен от другия. Имала съм две такива връзки, които са били с доста заможни мъже, бих казала, на доста високо ниво тук в България, но не е моето. Това ти е за урок. Ами, да, по-скоро опит, не урок. Опит, да. Урок е било за тях. Урок е било за тях, защото се останаха нещастни след мене и... Сигурност. Да, и все още са нещастни, но съжалявам, те не видяха душата ми, те видяха външността ми. Аз имам душа, аз нямам само външност. Не може да съм една кукла, която водиш някъде да показваш и да съм бюти кадър, аз го казвам, един бюти кадър, аз не съм бюти кадър, аз имам душа. Аз искам да видиш вътре какво се случва. Не само да ми дадеш някакви пари или да ми купиш най-скъпите неща или картиетата или не знам си какво е. Това не ме прави щастлива. Това ме прави щастлива, да, харесва ми. Що пък да не ми харесва? Не теб ти харесва, на всяка жена й харесва това. Но не, трябва да има баланс. Трябва да има баланс. И все пак, аз дори в момента изкарвам пари, бих казала така, пари да си оправям нещата моите си, да не се чувствам зависима. Но оставям и на мъжа да ми помага. Мога да направя така, че да се оправям изцяло сама, но все пак трябва да го усещам като мъж, защото, нали, с времето, ако се случи така и да се появят и деца и всичко да бъде, нали, наред, трябва да се знае кой е мъжа, коя е жената и къде е жената, къде е мъжа. А готова ли си за... Готова съм, да. Готова съм. Чувстваш се готова? Абсолютно се чувствам готова. Аз гледам няколко деца, така или иначе. Моите деца от Лебела са ми като деца. Цял екип поддържам, така че смятам, че мога да поддържам и дете съвсем спокойно. Вече това е божа работа и нали, всичко ще се случи, когато му дойде времето и когато се нагласят нещата. Ако това е правилният човек, ще се случи. Ако не, ще продължим напред. Здраве ден. Да. Да. Ти продължаваш с кариерата си? Няма да спирам. Елате в Play Along Bar и нашите момичета ще се погрижат за вашето добро настроение. А за ергенското ви парти много изненади. Телефон за резервации 0885 77 3133. Play Along Bar Пловдив. Момичетата ви очакват. Искате професионално почистване с настроение? Супер Иво е вашето спасение.